С това видео ще ви покажа обработка на данни, които са въведени в системата ePort уведомлението за пчелите. Когато влезнете в програмата Дневници, тук отгоре ще излиза съобщение, когато има такива данни. С преглед може да видите съответно данните, които сте добавили още при самото пръскане и уведомленията за пчелите. Тук с отметка може да изберете кои данни искате да се запишат. А с преглед тук ви показва на 4 култура пшеница, 2 полета, препарат, общо количество препарат. Също имате предимството да го смените. Общото количество на момента. То ще се разпредели по блоковете. С преглед може да видите кои са полетата, които ето първото поле, ето другото поле. Това е с единия препарат, това е с другия препарат. Запис на данните. Желаете ли да запишете данните? Избирате да. И тези данни с дата 4 ще влезнат в системата. Данните са обработени успешно. И така, без да въвеждате, когато извадите справка за период, си изберете 4. Ще видите автоматично въведени данни от системата за уведомленията на пчели. Съответно, разхода на препарат можем веднага да го видим за 4. Избираме справка разход препарати и си избираме нарочно дата 4 до дата 4. Ето, 10 литра от Аксиала 0600, както беше при самата обработка. Преглед, за да видим откъде идват тези неща. Ето ги булковете. Аксиал 60 мл, обработена площ, общо количество толкова. Иначе тази справка, като заредим по-дълъг период, примерно от 1 март до 30 април, вече имаме доста изхабени количества. 37 литра. Преглед по дати. 18. Дербито мисля, че ще е по-интересно, що ще се заредат 2 дати. Ето 4. Общо количество толкова. На 9 общо количество толкова. И надолу ги дава подробно за съответните дати. И в крайна сметка имаме 2 кг и 100 от препарата. Всичко това се случва, казахме, като добавяме. Ето, избирам си землище, избирам си и култура. Некъде е пшеница. Всичко това зависи, чакайте, че на 18 има въведено. Всичко това зависи от въведеното общо количество на препарата. Ето тук. Тук въвеждаме, че сме използвали 36 литра на тази дата. Ето сега ще запишем, за да видите за 23 как ще бъде точно 36 изразходеното количество. Ето и тук мога да го променя, ако искам. Сега обследяване няма. Искам само да покажем, няма следваща дата. Да покажем разхода на препарат за 18, след всъщност за 23. Ето, 23, 36 литра, точно колкото сме написали там. Преглед. Ето къде са изразходени по тези 3 блока. Общата площ на блоковете и третираната площ. И 36 литра точно. Той си го разпределя на кой блок по колко.
спрямо обработената площ. И така,